не искат българският народ да живее. Те искат да бъде унищожен, да бъде премахнат от лицето на земята. Защото той иска да бъде използван като острие срещу своите братя по тук и по кръв, братята руснаци. Не позволявайте нашата територия да бъде използвана срещу нашите братя по кръв. Фашисти! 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 Фашисти!